Здравейте! Аз съм Петя Тодорова от дирекция Киберпрестъпност при ГДБОП. Представяме ви прогнозата за месеца, която е изготвена със съдействието на Киберклуба. Този месец наблюдаваме зачестяване на случаите на инвестиционни измами, случаи, в които се получават фалшиви мейли от името на МВР или други институции, както и случаи, в които възрастни инициират комуникация с малолетни лица. Все още много лица, попадайки на реклами на измамни сайтове за онлайн търговия, инвестират в различни видове активи, като например злато, валути или криптовалути. Наблюдават как печалбата им се увеличава, но когато поискат да я изтеглят, установяват, че не могат. Практиката показва, че фалшивите платформи никога не връщат парите на клиентите си и рано или късно изчезват. Бъдете мнителни към всякакви предложения за инвестиция, които може да получите в социалните мрежи или други предложения за мобилна комуникация. Колкото и примамливо да ви звучат, почти със сигурност става дума за измама. Ежедневно множество потребители получават на електронните си пощи имейли, изпратени от името на частен съдебен изпълнител, Европол, киберпрестъпност, жандармерия, Главна дирекция Национална полиция или друга структура на МВР. В електронното съобщение се приканва отварянето на прикачен файл с различно наименование, най-често призовка. Обикновено се съобщава, че получателят е обект на разследване, касаещо педофилия, гледане на порнографски материали с малолетни лица, че сте търсен от частен съдебен изпълнител или по друг повод, с който се цели да привлекат вашето внимание. Имейлът изглежда по начин идентичен на съответната институция, от който се твърди, че е изпратено съобщението. Целта на такъв тип съобщения е най-често материална облага, а именно да се предостави поисканата парична сума, за да не бъде потърсена наказателна или друга отговорност на лицето. Целта може да бъде и придобиване на чувствителна информация, като потребителски имена и пароли, лични данни и всякаква друга информация, чрез проникване в компютъра на жертвата. При получаване на подобен тип електронни писма следва да се избягва тяхното отваряне, защото това може да крие риск за електронното устройство на получателя. Прикаченият файл е възможно да съдържа компютърен вирус, чрез който измамниците да получат достъп до компютъра на лицето, отворило файла. Ако получите такъв тип съобщение, не започвайте комуникация с подателя, не отваряйте прикачени файлове и го отбележете като спам. Ако все пак желаете да се уверите в истинността на писмото, потърсете в сайта на съответната институция телефонен номер и сигурен начин за комуникация. И този месец наблюдаваме отново множество случаи, при които фирми са пострадали от сменен IBAN, вследствие на което са ощетени с голяма сума пари. Отново припомняме да използвате сигурни пароли и антивирусни програми. Не отваряйте изпратени ви линкове от непознати лица, не предоставяйте лични и банкови данни и не изпращайте пари на непознати лица в интернет. А сега да обърнем внимание и на по-малката аудитория, а именно децата. Продължава тенденцията непознати възрастни да инициират комуникация с тях в интернет. Затова, деца, запомнете, никога не предоставяйте лична информация и снимки, както ваши, така и на ваши познати, на лице, с което сте се запознали в интернет, защото не знаете за какво могат да бъдат използвани те. Помнете, че в интернет трябва да се отнасяте с всеки като с непознат и не трябва да се доверявате на никого, защото самоличността му може да е съвсем различна. Никога не приемайте среща, оговорена в интернет, а ако наистина е наложителна, уведомете родителите си и нека те ви придружат. Винаги споделяйте на родителите си какви сайтове посещавате и в какви имате регистрация, с кого си пишете и се съветвайте с тях дали това е безопасно. Важен аспект в поддържането на високо ниво на киберхигиена е и да се стои на страна от нелегални стриминг платформи, както и торент тракери, които предлагат безплатен достъп до видеоматериали, обекти на права на интелектуалната собственост. В голяма част от случаите киберпрестъпниците интегрират зловреден код във въпросните сайтове и при отварянето им потребителите заразяват компютърните си устройства. Вследствие на заразяването е възможно да се стигне до кражба на чувствителна информация, като имена, егенета, имейли, пароли на акаунти и дори информация за дебитни или кредитни карти. Затова съветваме: не отваряйте нелегални стриминг платформи и не теглете съдържание от торент сайтове. Безплатното понякога излиза по-скъпо.